Не е наред. Не е в стила на Чарлз да изчезне. Просто е така. Сър, той е мъртъв. Мъртъв! Чарлз Хавършъм, убит в деня на годежа си. Флоренс! Флоренс! Чарли! Не, не, не! Не мога да повярвам на очите си. Господи, колко безпомощен изглежда легнал там. О, Боже, колко е студен на пипане. Не го докосвай, Флоренс. Искам. Не бива. Пусни ме, гнусно животно. Кой би могъл да извърши такова нещо в нощта на годежното ни парти? Сесил! Бързо! Брат ти е мъртъв. Брат ми! Мъртъв! А, не може да бъде! Ще ви кажа, къде го намерих? В джоба на Чарлз го намерих! Чарлз го е прочел! Значи това е самоубийство. Или пък убийство. Предумиш? Не! Замислено от вас и от Сесил Хавършъм, за да избягате заедно! Как смеете? Няма да търпя подобно отношение, инспекторе! Обвинители ме отново! Горчи от тази лаги! Какви са тези ликове? Какво става тук, инспекторе? Сърна приплата! Сърна приплата! Каква ужасна тъмна нощ! Такава тъмна нощ човек дори и дърветата не може да види. Какво искате да кажете, инспекторе? Че би била идеалната нощ да убиете брат си. Какво ви кара да мислите така? Писмото, което намерих в джоба на Чарлз, адресирано лично до вас, което Флоренс ви се обяснява в любов. Значи знаете за нас! Както очевидно е знал и Чарлз. Тази вечер не приличаш на себе си, Флоренс. Томас, страх ме! Не се тревожи, Флоренс, тук сме си безопасни. Какво става? Не е ли очевидно? Сесил е изгубил контрол. Сесил не може да бъде! Сесил! Сесил! Ох, толкова съм! Спаси ме, моля те! Братко мой, Сесил да е способен на това! Опитайте се! Да се успокоите, мис Колимор! Ще припадна! Сега не е момент за припадъци, Флоренс! Каква ужасна ситуация! Не бързайте толкова, инспекторе!